Лечение на латерален епикондилит или известен като Денис лакът, възпаление на залавното място на мускулите, които разгъват китката и пръстите. Болката е най-често в залавното място в областта на лакъта, но може да бъде и по курса на мускула в китката или горната част на дланта. Причината е най-често претоварване и затова и лечението се състои в осигуряване на почивка, ергономични условия на работа и следните упражнения. Започвате с загрявка, раздвижвайки китката. Така наречения динамичен стретчинг, може да са кръгови движения или само нагоре и надолу, наляво и надясно, с тежест около 2 кг. Разгъвате китката нагоре и много бавно отпускате. Продължение на 5-6 секунди. Това е така нареченото ексцентрично натоварване, доказано помага за възстановяването на сухожилията. Правят се 8 до 10 повторения 1-2 пъти дневно в острия и подостър период на възстановяването, т.е. обикновено 10 дни до 2 седмици след травмата. После силови упражнения за противоположните мускулни групи, в случая с гъвачите на китката, много 10 повторения. Три серии, 2-3 пъти седмично. Тук в случая завъртаме китката и отново бавно отпускаме. Тъй като мускула подпомага така нареченото движение супинация, в случая отново тренираме мускула ексцентрично, за да се възстанови. И завършваме с разтягане. Стретчинг трябва да се прави всеки ден, даже 2-3 пъти дневно, 3 повторения с 30 секунди задържане до лека дърпаща болка.